Здравейте, казвам се Мариана Кадиева и съм фризьор от 18 години. Имам удоволствието да ви съобщя, че в България за първи път се проведе един семинар, който ни представи основни техники в мъжкото постригване, нещо, което до сега на български семинари и обучения не се е случвало. Това можеше да бъде видяно само в семинари, провеждани в чужбина. Много съм доволна от факта, че българка е обучител All-Star Level от American Crew и тя беше уникално благоразположена към класа си, за да ни предаде цялата basic информация на Men's Work American Crew Fundamental Level 1. Заповядайте, няма да съжалявате.